На топло и с книга в ръка ще могат да прекарват вечерите си студентите. От 1 февруари 2 от библиотеките на Софийския университет вече ще работят до полунощ. Решението е взето по инициатива на самите студенти. Те дори ще се включат в работния процес и сами ще застанат зад гишетата. Репортаж на колегите от БНТ2. Часът е близо 16:30. Библиотеката в двора на ректората е отворена. А само след 3 дни ще можете да дойдете тук дори в 10 часа вечерта, защото работното й време е удължено до 23:30 часа. Това е поискал студентът Ивайло Динев, заедно с други свои колеги от университета. Тук Централна библиотека работи до 8 часа, а тази студентски град до 5 часа, което е доста комично, като се има преди, че ти си по цял ден на лекция или на работа и когато се върнеш в студентски град, няма откъде да вземеш книга, няма и книжарници. Дали обаче по-дългото работно време ще доведе повече студенти в библиотеката? Бихте ли отишли в 10 часа вечерта в библиотека? Не бих отишла никога. Защо? Защото ме е страх. Тук охрана, смисъл качествена няма. Аз основно тогава ще ходя, защото съм на работа тогава и мисля, че това беше крайно време да се направи, защото в Германия, примерно, са денонощни библиотеките и в Англия тук им беше много късо работното време. Наистина, половината студенти според мен ще идват точно по това време, след 6 часа вечер. Аз лично не бих отишла. Защо? Защото съм млад човек и намирам някои други неща за по-забавни. Това е един стереотип към студентите, един отрицателен образ, че те се интересуват само от пиене, те мързуват, не четат. Наистина има и такива студенти. Наистина има и студенти, които и пият и четат. Трябва да има алтернатива. Университетската библиотека има 20 000 посетители, което прави близо 300 000 посещения годишно. Затова според директора госпожа Анна Ангелова, изненадващо е не новото работно време, а това, че студентите сами са поискали да работят за библиотеката в късните часове. Над 150 колеги студенти се явиха на практика на интервю за 5 работни места. За мен лично беше огромна изненада. Явно, че има нужда от упражняване на студентски труд. Освен Централната библиотека, филиалът в Студентски град също ще работи повече. До полунощ в делнични дни и до 22 часа в събота. Така в Софийския Лас Вегас ще има още дни до късно отворени врати. Но не на дискотека, а на библиотека.